Здравей! Здрасти! Ти станаха шампионка на България. Как чувстваш себе си? Ами, гордея, защото ти малко са ми тежки, но добре се чувствам. Твоите съперники, какво ти искаш да кажеш за тях? Ами, че много добре се отбориха. Едва и казвам, ама съжалявам, че малко изкърти хоптите. Каква най-тежката среща е днес? Финала ми. Много ми се сковаха ръцете. Какви мисли за бъдеще? Мислям сега да участвам на... се мъча да участвам на европейското и да взимам медал. Джудо за тебе леко или тежко? Ами има периоди, когато е тежко, има периоди, когато е леко. Бих казала, че с годините, които тренирам, съм си любила навика и тренирам всеки ден. Благодаря много и пожелавам успех на тебе в бъдеще.